Na svijetu ne postoji riječi koje nas može definirati kao osobe. Tek onda kada izađemo iz svojih okvira, naše sposobnosti mogu biti prepoznate i tek tada možemo shvatiti tko smo mi zapravo. Stiprs un vesels indivīds ir tas, kas jautā palīdzību, ka tā ir viņam nepieciešama. Un tas ir neatkarīgi, vai viņam trūkst kas dvēselē, vai trūkst kāja. Не все, с чем ты встречаешься лицом к лицу, ты можешь изменить. Но ты не можешь изменить чего-то, пока не встретился с этим лицом к лицу. Отвори своje oči, otvori svoje srce. Комунидат е споделен. Nic nije неможливо, достатъчно да отвориш своje очи и своje сърце. Добротатът е езикът, който глухият може да чуе и слепият да види. الإعاقة تعني تغييرا طفيفا في طريقة حياتك. Az emberek szépsége a különbözőségükben rejlik. Човек главни въртят на Ираби. A o lamu bisfili kulam. Вие сте сменить свят, но си зачи до себе. Vous êtes la solution. Гроздов сок. Диктувам аз сега. Аз съм го правила и манинко съм ви наляла, защото да не би пък да ни хареса. Рядко имат думата с две думи инвалидите. И да кажат, някога не се чува тяхната. Той има желание да гласува. Отидахме двамата. Може да влезе инвалида, но само входната врата е направена с рампички. А да се качиш там е тротуар. Е такава височина не може. Няма тротуар, където... Платформа да има. На всеки тротуар да има платформа, аз то и искам. Тук молих, черпах, молих, то и направено е да слезем на главната от бордюра. И това го направиха. Майсторите съм молила тук. Когато асфалтираха улица. Но за да излезе той на улицата, имаме желязни рампи, слагаме ги тези, там се закачат много добре и той с количката от тук се приготвя и се слизам на тротуара и се продължава на където вече. Удобно е, направили сме се го. И лято единственото лято не съм ходил долу до морето. Миналото лято съм ходил 2-3 пъти. Аз като ида 2-3 часа, даже 4 часа не се връщам. Стои и гледа. Седа там и си гледам към морето, към кораба гледам. Дето, нали, тук на пристанището, като доди кораб. Има какво да се види, има какво. Има много движение. Ти трябва да си внимателен. На тротуарите не може да се кача. Никога. Аз винаги отстрани карам покрай тротуара. По платното. Даже и шофьорите ме пазят. Аз работих 11 години към ТПК Мир Добрич. Това е на домна работа. Да ти кажа. И тя ми каза, палачорска работа аз не искам. Искам чиста работа. Знаеш какво значи каза чиста работа? Беше ми дала едни дискети за компютрите. Намери ми на 3 места в дискетите, ми намери, че на една страна съм направил малко тест. Той нещо каза, втори път аз не го искам. Ако ще работиш като хора, да работи. Ако не, кажи, ще работиш или няма да работиш. Не искам никой да ми забърка моето момиче, разбираш ли? Не искам никой. Аз искам, като взема едно нещо да го направя, да знам, че аз съм го си го направил. Да. Не е да ми го направи някой друг. Аз малко съм и косурджия. Ти трябва да знаеш, че аз съм малко и косурджия. Аз не обичам тъй, деца казва, през пръстите направено. Аз искам, както си го направя, аз да знам, че аз съм си го направил. На себе си плета чорапи. Той си плете, да. Аз умея. Сам се научи. Аз още като научих се. Да. И си ги оправям сам. Той, даже днеска ми викаше пак, че да изкарвал куките, викам, равно е още времето е хубаво, айде сега, като стане студено, тогава ще плетем чорапите. Ние чухме, че ти много искаш да отидеш в двореца в Балчик. Искам, ама докъде ти знаеш, че там има една стълба. Няма никъде рампа от стълба. Ходили сме до водопада. По-надолу много е... Отдолу, да. По морето, да. Да, там може, равно е. Да. Аз съм ходил до края. Майка, не знае. Миналата година, преди да се ударя, ходех чак до края. Но една кофа бетон е.
да се набърка и 2 стълбички да се изпълнят. Галин Радков, роден във Варна, от години работи в Университетската ботаническа градина в Балчик. Като куратор в градината, неговите отговорности включват събиране на семена, определение и систематика на кактуса, размножаване, засаждане и поливане. Цял живот е страстен почитател на кактусите. Преди да започне работа в ботаническата градина, е бил частен колекционер. Галин е глухоням. Смята, че глухонемите имат реален шанс да работят и да бъдат пълноценна част от обществото. Той самият е член на редица клубове, както в България, така и в чужбина. Клубове от хора, които споделят страстта му към кактусите и към пътуването. Той ни обясни, че както при всички, има и работещи, и безработни, въпрос на желание и късмет. Главно работят като шивачи, дърводелци, използват ръцете си. Той самият се чувства абсолютно приет от обществото и от колегите си. Общува без бариера. През лятото работи в градината, а през зимата пътува. Обиколила е голяма част от света. Миналата година е ходил до Истанбул, Виена и Барселона. Разказа ни, че обича да се наслаждава на красивите панорами и да посещава музеи. В свободното си време играе народни танци. Попитахме го как чува ритъма. Той ни отговори, като преброява барабаните, слуша шума и гледа движенията на тялото и краката. Взехме интервюто с Галин, пишейки въпросите на лист хартия и той ни отговаряше по абсолютно същия начин. Още докато изписва въпроса какво е най-голямото предизвикателство, Галин ме прекъсна и каза: няма такова. Моите мечти останаха. Преди 25 години вече мечтите си останаха там. Сега мечтая само за здраве. Ние не се предаваме чак толкова се лесно. При мен думичката не мога, няма. В последния момент грешка на лекар. В последния момент при раждането му смачках главата с форцепса. Пък той е бил забранен в 71 година. Аз раждам в 79-та. И здравната каса не ми признава лекарствата отгоре на това. Ние си ги взимаме. Защото две диагнози идват на едно място. При нас интелектуално го няма. Той се смее и се оглежда, но вътре може да има някаква борба да ти каже нещо, но външно няма. Той не може да ти каже: жаден съм, зъб ме боли, тук ме сърби, стараеш се да угодиш и като ми е добре, проверяваш зъби ли, око ли. Сега колекция си. Ние си знаем, че няма оправени. Човек, докато не загуби здравето, да, прави на хората забележки, като се кара назад, да си шамарчето, но и викам идеи. Времето лети, не знаеш. От 2 години не излъм, защото аз се закъсах с кръста.
защото ти жи прибутани. И излизам на двора. А обществото. Всеки чука и гледа да не е в неговото семейство, в неговата грава. Всеки мисля, че той е недосегаем. Няма и на свобода. Все едно, че всеки ден, всяка минута носиш 2 чувала цемент на гърба си. Отговорността е отделен въпрос. Няма свобод, няма рожден ден, няма... Какво няма? Няма едно излизане на кафе. Мрето е до мен, аз на мръ не ходя. Тъй, че... Не за какво? Не знаеш кога ще се задаме и апарата е зад момчето. Гледаш да го спасиш и вече сме свикнали. Не викаш бърза помощ, защото той застава на вратата и вика с нищо не мога да помогна. Колко му е, можем ли да го зарежем? Как ще го зарежеш? Не мисля, че това е вариант. Виж сега, като е млад човек, нали знаеш, всякакви работи ми отмиват на къва. Гледай си, докато е жив. Аз съм усеща. Само аз да не го изпреваря, че тогава вече